Играчи, днес ще покажа какво има в моя телефон. Да започваме, че Samsung Dulce, някой го наричат и G 4 плюс, мисля, че 4 плюс, ама май 4 плюс, не знам. Най-горе имаме интернет, с карта интернет, колко батерии имаме и часовника. Долу също имаме един часовник. Кой ден е? Сряда, 31 август. Бургас, Google, долу. Google Play, диктофон, Hangouist, игрите. Там игрите, които ме дразнат. Добре. YouTube, настройки за Google, че аз съм направил вече база настройки за Google. Нали? Да. Снимки, да имаме папка с почти взето тази папка от игрите. Ето. Тук е всичко. Тук има такова нещо и такова. Моите файлове. Тук имаме нали, самата си игра. Да започнем от това. Телефон, контакти, съобщения, интернет, галерия, камера, видео, часовник, спланер, имейл, настройки, в калкулатор, запис, диктофон, моите файлове, Galaxy Apps. Galaxy Apps е само за Android. И е само за Samsung. Игри. Някои неща, които ще ги апдейтнеш. Нали, 7 да стане, например, Note 7, например, казвам, ето, моя 2015. Ето тук има Samsung PC Help, помощ и подобни. Имаме радио, интернет, Gmail, Google+, знам, че почти всички знаят, че ако не живеете в пещера какво е. Но сега тук няма голям интернет, но ще преживем ви немалко. Например, сега пишеме, последно и излизат такива неща. Например, сега ще напиша и по не 6 срещу и поне 6. И така може да гледате. Има такива неща, които да ги сравните. 7 официално. Да, има и крипчета, 7. Нали? Да. И това е, да. На другата страница имаме карти, Play магазин, Google Play, Google Play, Павилиона е пак подобно нещо като
като Google+, но това е статии от Америка и подобни. Play игри като Google Play, т.е. Google Play. Тоест Google Play номер 2, аз така го наричам. Игри безплатно. Вото, че нали тук пише безплатно. Новата картинка, картинка на Monster Legends. Тук е всичко ново. Като аватари и подобни. Нали. Диск, YouTube, не забравяйте да се абонирате за мен в YouTube, пише със знака 22. Хонгюст, Google гласово търсене, Google Play магазин, настройки за Google и снимки. Сега тук съм се гирнал от Google Play, Hellball, мобозени, ZD, Monster Legends, Player Masters. Minecraft ми бъгна и сега няма Minecraft, но ти пред 307 ще ме изпрати, затова ще можеш да на Minecraft спокойно. Джонс Денсна, много готина игра от 2014, но готина са. V-Box 7, гледам не така, брат, това е едно от любимите неща. Стигли съм се го сам да гледам, не така, брат. Стандов и Minecraft Master и по-скоро МКП Master. Да, отгоре, когато тръгнем, почти знам, че всички знаят, че има такова нещо. Страницата... Да. Това от мен, ако ви хареса клипа, не забравяйте да го споделите, да се абонирате, да се насъпвате нагоре и чао!